се тия момичета, твоите нови колежки, не пеят ли такива песни като Ало, ало, такси? Гледам Ало, ало, такси, я пеете ти и Чичо ти Гошо. Момичетата преди малко пяха... Моля? И колежката ми отдясно също. Коя е тя? Лилия Стефанова се казва. Тя пее ли Ало, ало, такси? Другата, понеже е от Босна, там я нямат тая песен. Другата от Босна ли е? Те нямат ли Ало, ало, такси? От Босна и Херцеговина. Не може да е от Босна и Херцеговина. Не може само или от Босна, или от Херцеговина, бе! Кой е това от Босна и Херцеговина? От Босна и Херцеговина. Не може, това не е възможно. Не, аз съм само от Босна. Говори ли български, бе? Тя говори ли български, като е само от Босна? Говори с леко изразен сръбски акцент. Сръбски, а го пее ли нещо? Моли да изпее от нашите братия или не може да изпее нещо? Плачи землю, примерно. Плачи землю. Стига, бе! Да. Верно ли? Да. Искаш ли да чуеш? Се изложим само кючеци. Аз искам да чувам някакви такива културни мелодии. Иначе този Йордан Йончев гъмзата... Това е бърз етнорок, не е кючек това. Нашият... Етнорок. Това е етнорок бърз, да. Какво е това? Бърз етнорок. Я да видим, моля да изпее. Гъмза, ако няма ти пречи това, понеже ти си джазмен. Но... се казва Уникорнс. Уникорн. Добре, може ли само да чуем как ще заби тази песен? Която... Не моли да вземем при нас някой културно момиче, не да пее джаз. Само чалгаджи. Другата учи поп и джаз в консерваторията. Кой бе? Да. Лилия ли? Да. А пък момичето, което казваш, че е некултурно, защото пее сръбско, учи пък оперно пеене. Така е. Сериозно ли? Така че оперни и джаз певици има при нас. Идват при нас, се развалят за нула време, нали? Оперното изкуство и джаза са... Шишо, ти какво пеене си учил? Абе, Шишо, престани, бе! Няма да разговаряш за мен! Ето рок пеене. Ще ти кажа аз, учил съм виола, най-красивият инструмент. Виола! Много е красив. Красив и хубаво свири. Абе, Шишо,